изяснят компетентните органи. Но искам да прозова още веднъж, че Законът за движение по пътищата трябва да се спазва, защото той е написан с кръв. И особено трябва да се спазва от политиците, които дават, трябва да дават пример за спазване на закона и в политиката, и в живота, и по пътищата. Как се процедира в такава ситуация, ако ви човека каже да се кара по-бързо? Аз никой не съм казвал на моите шофьори да карат по-бързо. Те са професионалисти и те преценяват. Специално за движението по пътищата не им се мисля в тяхната работа. И ние трябва да се доверяваме на тези хора. Те са високо подготвени професионалисти. Трябва ли да има промени в ръководството на НСО предвид вчерашния инцидент, тъй като това, за съжаление, не е първи подобен? Какво означава да има промени? В ръководството на НСО, смяна на шефа на НСО. Инциденти е имало през всички години, откакто ги има НСО, и то много по-тежки. Така че аз намирам основание към момента, специално за този инцидент, да има промени. Още веднъж казвам, нека всички компетентни органи да установят реалните причини и тогава можем да говорим. Как ще коментирате поредното свикване на парламента във вторник? Вие помните, че на фона на всички нелепи промени в Конституцията, които бяха извършени, имаше и много гласове, които казаха, че има поне едно положително нещо. И това е, че парламентът остава да работи през цялото време и да осъществява контрол върху изпълнителната власт. Парламентът, видяхме, нито работи, нито осъществява контрол. Видяхме го в случая с основателните претенции на академичната общност. Нито има контрол върху изпълнителната власт, нито парламента ще заседава, за да актуализира бюджета така, че да се удовлетворят техните законови искания. Това, което, за съжаление, най-вероятно ще се получи, е парламентът да бъде употребен за предизборна трибуна. Темата Северна Македония. Не бяхте поканени на инаугурацията на колегата си Гордан Астиляновска. Ще поканите ли вие вашият новоизбран колега в България и смятате ли, че тона със Северна Македония трябва да остане такъв, какъвто е в момента, или напротив, да се втвърди? Първо, аз винаги съм канил президентите на Република Северна Македония да дойдат в България, защото пътят на Северна Македония за Брюксел минава през София. Но, вижте, надявам се политиците в Северна Македония да се разбрали, че предизборната кампания приключи. И ако тяхното деструктивно говорене и поведение прерасне в реални действия, това означава да тласнат своята страна към изолация, да я отдалечават от Европейския съюз, което е в ущърб на самите граждани на страната и на държавата Северна Македония. И аз очаквам те да разберат, че и България, и Гърция им каза, че международните договори трябва да се спазват. Това им го каза и Европейският съюз. И много ясно се посочва, че преговорната рамка трябва да се изпълнява. Това означава изпълнение и на двустранните протоколи, където именно се регламентира отказът от езика на омразата, смяната на учебниците, реабилитацията на жертвите, уважението към културно-историческото наследство на България в тази страна. И очаквам всеки един политик, който от тук нататък ще представлява България в Европейският съвет, да продължи да отстоява нашия национален интерес, да продължи да отстоява копенхагенските критерии за членство и правата на македонските българи, така както аз ги отстоявах, докато представлявах България в Европейския съвет по време на служебните правителства. Имаше два съвета по разширяване, които отстоях. И забележете, на първият съвет бях сам срещу всички държави членки, защото натискът беше огромен да се отвори веднага вратата за преговори за членство на Република Северна Македония. Това не се случи. Аз отстоях нашите тези. Има огромна разлика до втория съвет по разширяване, когато вече бяхме успели да убедим всички европейски лидери и европейските институции, че въпросът не е двустранен,
между България и Република Северна Македония. Въпросът е европейски. Да се спазват копенхагенските критерии за правата на човека и недискриминация. И това се разбра от всички и това доведе до условието да бъде променена конституцията, като в нея бъдат вписани македонските българи, да бъдат защитени техните права, да има ясни изисквания за защита на нашия национален интерес с протоколите и тогава съответно да бъде отворена вратата за преговори. И България успя, но това вече е въпрос между Европейският съюз и държавата кандидат. Северна Македония не трябва да забравя, че тя е страна кандидат и не може да поставя условия на държави членки, не може да ревизира международни договори, защото това брандира страната като държава, която не зачита международното право. Благодаря. Колеги, заповядайте, разчитате за някакъв. Камерата ще изключи. Заклосени?